венци, за това говорим. Да направим едно хубаво чело и да сменим тази вратичка. Просто тук да стане като една колона в същия цвят. Тук мисля, че нещо говорихме, не съм сигурен дали за този ъгъл не трябваше една лайсна. Макар че и на този няма. Това вече ти ще кажеш има ли нужда или не. И другото, което не е лошо да ти покажа, е този гардероб. Просто за да сложим едно паспорту, трябва да преместим гардероба малко вдясно и тия двете неща да ги сложим на стената на гардероба. Тук по същия начин са затиснати отзад контактите и трябва да ги изведем отпред. Две дупки на посочено от теб място и малко по-дълги кабели, да може да се мести това цялото чудо. Това не е нещо супер сложно, въпросът е да намерим време да го свършим. И тъкмо на място, ако дойдеш, може още нещо да измислим. Някое подобрение някъде.